Здравейте от парк хотел Витоша, където за поредна година ще се проведе ревю спектакъла БГ Модна икона. Останете с мен Златина Иванова и Код Fashion TV и се насладете! Здравейте! За поредна година ще се проведе ревю спектакъл за връчването на наградите БГ Модна икона. Ще ни разкажете ли какво ще видим тази година? Тази година ревю спектакълът е посветен на възкресението, на възраждането. Много се надявам той да се възприеме и като една алегория на пролета. В него участват забележителни дизайнери и модни къщи, като Албена Александрова, която ще открие ревю спектакъла, носителка на три златни игли, носителки на златна игла, като Радослава Лазарова, Радостина Ильева, Аксел Харди, Мира Бачварова също се включва. Ще има дебютанти, като Лия Каменова, Мия Ателер ще покажат аксесуари. Също така, мои студенти по моден дизайн са поканени да покажат по един свой аутфит. Има от Украина един студент, от Китай, български студенти, разбира се. А в самото начало, преди ревю спектакъла, ще връча сертификатите на двама от студентите по моден дизайн, които получават тази година стипендиите на Академията за мода Златна игла в съответствие с нейната корпоративна социална отговорност. Това са Иванина Иванова и Рая Виктор. Тази година студентите развихриха ли своята фантазия? Да. Аз съм много любопитен, защото те държаха да одобрявам всичко, което готвят. Аз им казах, че им имам доверие и очаквам за първи път тук да видя това, което ще покажат. На ревю спектакъла да видя това, което ще покажат. А да се върнем и към статуетките БГ Модна икона. Знаем, че Мария Бакалова е в момента една от най-актуалните имена, не само в България, а и в света. Може да поговорим за нея? Да, само преди това да кажа, понеже стана дума за ревю спектакъла, тази година лице на БГ Модна икона е българският топ модел Никол Предьова, а пък водеща е певицата, популярната певица, актриса Марина Кискинова. Връщам се на въпроса за Мария Бакалова. Тя е първата българка, не само актриса, но българка, но и българска актриса, която направи безпрецедентен до сега проби в световната висша мода. А самото обстоятелство, че най-прочути модни брандове от империята на лукса, като Луи Вютон, Кристиан Диор, Джорджо Армани, Прада, Балмен, Баленсиага и редица още други я избират за свое лице, за червения килим или за специални събития, в които тя участва, е твърде показателен, защото там, знаете, критериите са безапелационни. От една страна. От друга страна, самата Мария Бакалова е много благодатна. Тя много лесно преминава от роля в роля. Тук имам предвид не киното, имам предвид модата и стайлинга. В това отношение голяма помощ и оказва нейната стилистка и приятелка, а именно Джесика Пастър, която между впрочем тя е стилист и на други кинозвезди от Холивуд, като например Дженифър Анистън, Емили Блънт и редица още други. И това, което на мен ми харесва много, е, че Мария Бакалова умее да носи дрехата, умее да я показва. Тя има много специално отношение към облеклото. Аз бях много развълнуван от нейното видеообращение по повод на наградата. Така, тя в момента отсъства, снима филм в Щатите, но когато се бъде на родна земя, ще й връчим наградата, ще я поздравим. Така че аз мога да кажа само адмирация и Мария, слава Богу, че те има и продължавай все така, ние вярваме в теб. Комплименти.
Адмирации и за вас и поздравления, че за поредна година ще станем свидетели на връчването на наградите БГ Модна икона. С нетърпение очакваме да видим и шоуто към спектакъла. Благодаря много. Пожелавам на всички зрители на Code Fashion TV да се стремят те също един ден да станат модни икони. Не е чак толкова трудно, трябва да имаш перфектен стил, трябва да си много добър в това, което вършиш, трябва да правиш добрини и обществото ще те признае. Желая ви всичко най-добро, симпатията е взаимна. Аз годишното издание на БГ Модна икона Никол Предьова. Здравей и искам да ти кажа, че изглеждаш великолепно. Тази година ти си лице, както вече анонсирахме, на БГ Модна икона. Кажи ми, как се чувстваш и какво означава това за теб? Здравейте, много се радвам да ви видя отново. За мен е истинска чест и удоволствие да бъда лице именно на най-престижните награди в България за мода БГ Модна икона. И се чувствам много развълнувана. Ще ми кажеш ли, че е дело тази рокля? Да, тази прекрасна рокля е дело на Ради Лазарова, с която всъщност ще открием и събитието. Ти не веднъж си участвал тук като модел, дори ако не се лъжа, може би повече от 5-6 години подред. Ще ми кажеш ли как стартира всичко? Така е, с професора се познавам може би повече от 8 години. Всяка година съм и на Златна игла, и на БГ Модна икона, освен професионално, имаме и невероятно приятелство с него. А какво е модата за теб? Абсолютно всичко. Аз 14 годишна се занимавам с мода, въпреки че последната година отворих агенция за недвижими имоти. Двете неща вървят паралелно заедно. Поздравления още веднъж за това, че тази година си лице и се надявам да продължаваме да се виждаме и на други събития. Аз също благодаря много. За мода ще си поговоря и с моделът Кристина Несторова. Здравейте и добре дошли на церемонията БГ Модна икона. Ще ми кажете ли, като един човек, който цял живот се занимава с мода и който е в света на модата, какво означава тя за вас? Модата е призвание, което аз последвах в моят живот и във времето се развивам и като дизайнер. Съответно, винаги, когато мога да присъствам на събитие, организирано от професора, с най-голямо удоволствие съм негов гост. Какво ще търсите самата вие в наградените днес като качества? Аз винаги се възхищавам на индивидуалният стил. Все пак, за да си модна икона, трябва да има нещо, което хората разпознават в теб. Може би това е нещо, което аз търся да видя. Тъй като нашата телевизия се казва Code Fashion, можете ли да ми споделите кой е вашият Code Fashion? Моят Code Fashion е да бъдеш естествен. Благодаря много и пожелавам да се насладите на церемонията. Благодаря. Пореден път се убеждаваме в твоите много и, разбира се, разнородни таланти. Поздравления за участието ти като в две капки вода. Първо това, с това искам да започна. А днес ще си поговорим за другия ти талант, винаги да се отличаваш и да бъдеш модна икона. Веднъж вече си отличавана. Как се чувстваш днес? Благодаря ти за всичките тези думи. Много благодаря. Ами старая се да си живее живота, който, за който винаги съм си мечтала, да не си забравям мечтите. Много е важно. Да си следваш идеите, да си следваш стремежите и в общи линии си върва по този път от доста време. Така че, може би сега просто стана по-изявено пред общата, пред публиката, защото за моите приятели не е тайна, че аз нали, така съм хиперартистична и си играя някакви мои си вътрешни роли в най-невинния смисъл на тая дума. И хората, които ме познават, не са изненадани, но останалите са много изненадани от това, че мога да се вписвам във всякакви лудости. А модна икона миналата година беше събитието на моето събитие на годината. И не веднъж съм казвала, че това е една от големите ми така гордости, защото да получиш такава награда и то от
Академията за мода и професор Лyubomir Stoykov, това си е много, много, много висока оценка за мен. И не само за мода, и не само за това как се носиш и как модата се пречува през тебе, а за общо присъствие. Това е модна икона, едно общо присъствие на личността ти в нашето пространство. Така че това е много висока оценка за тези, които я получават. И съм изключително развълнувана, че отново съм тук. И този път вече така като наблюдател, като човек, който ще раздава награди. А самата ти какво искаш да притежават носителите на модна икона след теб? Това, което би ги посъветвала? Ох, много, напоследък много се старая да не давам съвети, защото субективно е. Един възприема живота, света, себе си по един начин, другите го виждат по съвсем различен. Много се притеснявам да давам някакви съвети, но може би една препоръка, ако така е по-добре да се каже, да имат ярка индивидуалност и да не се страхуват не онзи прословут лав от всички реалити формати «Бъди себе си», не в този смисъл. Да се старая да бъдат най-добрата версия на себе си, всеки ден да работят за тази идея, защото инвестирайки в себе си, в ума, душата и тялото си, правиш най-голямата сериозна инвестиция в живота си. Това е да бъдеш спокойно, да бъдеш ти, да бъдеш себе си и да знаеш и да си горд със себе си, след като си поработил за това обаче. След като си абсолютно убеден и носиш всичко това, което си, с огромна увереност. Защото хората не харесват роклята, хората не харесват перата, хората не харесват косата, хората харесват твоята увереност. Да са уверени в това, което правят и така както се движат. Наистина хората се отличават с душата, която носят. Благодаря ти за това интервю и ти желая успех. И аз благодаря много. Таня Скринска, елегантна, както винаги е до мен. Здравей за нашите зрители. Таня Скринска е печелила БГ модна икона в категория бизнес 2 години, 2016 миналата година. Здравей, кажи ми как е настроението ти днес? Здравей, много се радвам първо да те видя. Приятно ми е изключително да съм във вашата компания. Настроението е чудесно, чувствам се развълнувана заради факта, че тази година ще предам щафетата. Кажи ми какво е да бъдеш модна икона? Да бъдеш модна икона е изключително, така, завладяващо, много приятно изживяване и в същото време го приемам като голяма отговорност, защото аз винаги съм вярвала, че подобен тип награди са признание за човек, но в същото време във всеки следващ момент трябва да доказва, че ги заслужава и че не ги е получил случайно. Ти си много заета дама. Както вече казахме, занимаваш се с бизнес, ти си бизнес дама. Кажи ми, как успяваш в ежедневието си да се съчетаеш и да отделяш толкова много време и за външния си вид, разбира се, като част от всичко останало, защото много хора смятат, че не винаги остава достатъчно време за това. Факт е, в интерес на истината, аз винаги съм държала на добрия външен вид, тъй като смятам, че добрия външен вид е уважение първо към самия човек, към самия себе си, а след това добрия външен вид е уважение към хората, с които комуникираш. Така че аз, колкото и да ми е натоварено ежедневието, рядко може да ме видите да съм без грим или да не съм елегантно облечена. Просто това ми е начин на живот. Нека да завършим с едни пожелания към тази годишните носители на приза. Искрено им желая преди всичко да са здрави. Искрено им желая наистина да оценят тази награда и да знаят, че тя не е просто награда за добър външен вид. Тя е награда за личните качества на човек, както и за неговите професионални успехи и във всеки следващ момент да доказва, че наистина я заслужават. Благодаря много. Добре дошли на ревю спектакъла и церемонията за връчването на годишните награди за най-стилните и успешни българи БГ модна икона 2022 година. Аз съм Марина Кискинова и за мен е огромно удоволствие да бъда част от този вълнуващ момент. През всичките тези години наградите БГ модна икона се утвърдиха като едно от най-престижните културни и лайфстайл събития у нас. Високият приз на Академията за мода се дава не само за перфектна външност, но и за забележителен професионален успех.
Целта е по този начин да се стимулират стилните и успешни българи и да се насърчават добрите образци в публичното пространство. Всяка година водещите лайфстайл и модни журналисти, редактори и издатели от най-популярните печатни и електронни медии у нас дават своите предложения пред ръководството на Академията за мода. Номинациите включват имената на популярни и успели жени и мъже, а критериите за номиниране и избиране са изискан вкус, модерен стил, безупречна визуална култура и високи професионални постижения. За мода реши в самото начало, преди да е започнал ревю спектакъла и награждаването, церемонията за връчване на наградата БГ Модна икона, да направи един малък ритуал за тези талантливи студенти, които заслужават нашата подкрепа. По традиция, в унисон с корпоративната социална отговорност, Златна игла, Академията за мода дава своите стипендии на Иванина Иванова, която е наградена за високи творчески успехи с стипендия на Академията за мода Златна игла. Заповядай, Иванина. Тя е студент, четвърта година, бакалавърска степен. Това е нейният сертификат. Честито! Аплодисменти! Днес ще се насладим и на ревю от Аксел Харди. Здравейте, току-що сте се върнали, доколкото разбрах от Америка. Ще ни кажете ли какво ще видим днес от вас и разбира се, разкажете за вашето пътуване до Америка. Здравейте, радвам се отново, че съм тук. Преди няколко дни се върнах от Америка, още така да се каже, не съм се адаптирала и климатизирала, но се върнах специално дори и за събитието. Беше много вълнуващо това пътуване до там. Видях се най-вече със семейството, но и с някои мои фенове, тъй като и там също имам. Но днес ще покажа тук колекция Free Soul, която съм я създала с послание, което е много актуално към момента. Вече имам едно ново усещане за свободата. След преживяната пандемия и в момента, нали, на драматичните световни събития, свободата сякаш доби едно друго измерение. Сякаш хората мечтаят по друг начин. Преди свикнахме някакси като даденост да я имаме и да ни я ценим толкова много. Обаче сега на фона на тези събития ние усещаме по друг начин и затова колекцията се казва Free Soul, в която ще има цвят, ще преобладава бялото, като белия гълъб,
нали, символа на свободата, новият свят на 2022 година, Вери Пери или Лавандулата, т.е. че хората искат да се успокоят малко, дойде им твърде много и в моя сил с тези естествени материи да има свобода на движение, което като една метафора показва, че ние искаме да се освободим, искаме да заживеем, нали, в пълния смисъл на думата, като един свободен дух. И това е, което съм подготвила за доста кратко време за ревю спектакъла на БГ Модна икона 2022. В колекцията ви винаги има послание. Много се радвам, че и сега не изневерявате на себе си. С нетърпение очакваме да видим какво сте ни подготвили. Много. Дано да ви хареса. Здравей! Днес ще видим модели на Мия Ателие на ревю спектакъл БГ Модна икона. Ще ми кажеш какво си ни подготвила?
Здравейте! Искам да кажа, че този път съм подготвила един селектиран модел, на който ще може да видите комбинациите на Mia Atelier в стил, естествено пак в минимализъм, като подчертава женския силует и визия с най-новите тенденции. Този път съм заложила на черния цвят, тъй като той е един от заложените на Mia, с прекрасни златисти елементи, които подчертават още по-добре женското тяло. Искам да покажем на нашите зрители, че днес и двете сме с твои модели. Кажи ми, какви са твоите пожелания към професора? Знаем, че ти неведнъж участваш в негови ревюта. Искам да благодаря сърдечно за тази покана, защото да участваш на тези събития наистина означава много и голямо признание за мен и за моето творчество. Много е важно да има такива събития и съм благодарна на Игла от Конец за това прекрасно събитие на Академията, на професор Стойков и пожелавам много дизайнери и брандове да представят своите колекции все повече и по-често. Ще ми кажеш ли какво е да бъдеш творец в България? Да бъдеш творец в България е доста интересно, защото пазарът е много разнообразен, но когато имаш собствен стил, винаги твоите клиенти достигат до теб и не само в България, за моя радост, но българският пазар е наистина много разнообразен. Предстои летния сезон, надявам се да видим твоите модели отново на Summer Fashion Weekend. Да, точно така. Подготвила съм нова колекция, която ще бъде с новите пастелни цветове за сезона и ще се видим на Summer Fashion Weekend. Нямам търпение, хубав ден от нас. Благодаря много. Лазарова, модна къща Блинк е до мен. Здравей, Ради! Днес ти закриваш този прекрасен ден и това събитие, бляскаво събитие, а освен това и обличаш Никол Предьова, която е лице на събитието. Кажи ми, какво ще видим още от теб? Здравейте! Много се радвам, че сме заедно отново днес на тези красиви награди. Беги модна икона. За мен е чест да облека лицето на събитието, а именно топ-моделът Никол Предьова. Ще видите голяма част от моята официална колекция Obsession, която е изцяло нова, с закритие на една уникална сватбена рокля. Другата ново са официалните ми сетове, които може да се комбинират във всякакви варианти. Дамите могат да си сами да си конструират аутфит, за да могат и те да добавят щипка екстравагантност и техният усет и усещане за мода. Това ли ще бъде най-актуално за сезона, различните сетове, които да съчетаваме, така както е нашето настроение? Да, както и ярките цветове, защото се радвам, че това в момента е изключително навлезнала тенденция, както в България, така и в световен мащаб. И вече цветовете са ярки, красиви и изгаряме от желание за живот и за красиви моменти и повече здраве. Нямам търпение да видим новата ти колекция. Желаем ти успех. Благодаря, успехи на вас.
модна икона на Академията за мода се утвърди като незаменим стимул за всички онези личности, които дават пример на обществото, на новите генерации с тази хармония и единство между стил и публично поведение, между професионален успех и естетика, демонстрират класа на общуването. Аз мисля, че ние трябва да ги адмирираме, защото благодарение на тях живота придобива друг смисъл. Благодарение на тях всички ние осъзнаваме, че не става просто дума за дрехи или пък накити, а както видяхте в торбите на дизайнерите, особено на студентите, става дума за послание. Послание като посланието, което всяка година Академията за мода изпраща по време на тези награди. Този път апелът е към цялото човечество и особено към политиците, за да се вразумят, да се смирят, за да може да се възцарят мира, любовта и красотата. Моля адмирации за новите носители на BG модна икона. Всички се вълнувате, като мен. Така, носител на приза на Академията за мода BG модна икона 2022 в категория изкуство е актрисата Мария Бакалова. Уважаеми професор Лубомир Стойков и Академия за мода в България, искам да ви благодаря от цялото си сърце за тази огромна чест и призвание, което ми връчвате днес. Каквито и думи да се опитам да събера все още няколко изречения, вероятно няма да бъдат достатъчни, за да изразя какво чувствам и колко съм трогната, благодарна, полоскана, развълнувана, щастлива, радостна. Не знам. Благодаря. Наистина, благодаря. Последната година и половина, може би почти две, имах възможността да се докосна до доста интересни туалети, доста интересни провокативни рокли, някои идващи от бъдещето, други сякаш от кралски дворец, трети сякаш от детска приказка, четвърти екстремни, провокативни, дръзки, шик. Последната година и половина, благодарение на моята невероятна стилистка и близък приятел Джесика Пастер, успях да погледна в света на модата. По-отблизо. Да разбера какво е всъщност модата. И колко велико изкуство е. Откакто се срещнах с Джесика, започнах да уча. Защо този модел е направен с тази материя, по тази кройка, с този силует, с тази щампа. Какво е провокирало, какво е вдъхновило дизайнера да създаде точно този модел. Величествено. Точно заради това все повече си позволяваме да експериментираме с неща. Все повече се впускаме в неизвестното. Защото когато започнеш да разбираш едно изкуство, тогава можеш да си позволиш, чак тогава можеш да си позволиш да играеш с него. Или поне аз така си мисля. Тази награда искам да я посветя на моята прекрасна стилистка Джесика Пастер, която е зад всяка една визия, която съм имала честа да облека и да бъде мой колаборатор в идеите ми, да ме напътства, но без да посочва с пръста това е правилно, това е грешно, а да има процес на комуникация. Но тук е момента, в който искам да изкажа огромна благодарност и да допосветя наградата на още един човек, който създаде модата за мене в много-много ранното начало на моя живот. Това е моята майка. Мамо, както съм в тези интересни места, събития, дрехи, забелязвам нещо, което не си давах сметка преди. Силното оръжие на Джесика и нейно най-любимо е тейлоринг. Това всъщност е изкуството, което ти правиш, откакто аз нося красиви дрехи. Когато бях малка на 5-6 години и нямахме възможността да купим всяка една нова тренди дрешка, последен писък на модата,
Точно ти прекрояваше всяка една дреха. Намираше начин да направиш нещата много по-готини, много по-дръзки, много по-екстремни, много по-екстравагантни. Къде ще скъсиш ръкав? Къде ще направиш подгъв? Къде ще сложиш манисто? Някъде перла, друг път камъче. Ти създаваше изкуство. Те тази награда я посвещавам и на тебе. Защото благодарение на тебе, от ранна детска възраст, ранна момическа възраст, аз се докоснах до света на модата. Благодаря на тези две силни жени, които ме държат за двете ръце и ми показват колко е красиво и интересно да си играеш. Как всъщност можеш да се забавляваш. И как света става по-цветен. С нещо по-цветно. Пък то дори да е черно. Благодаря ви от цялото си сърце. И лятото идва. Нека се подготвим за него. Здравейте всички. Носител на приза на Академията за мода Кайде модна икона 2022 година в категория телевизия е журналистът и телевизионен водещ Десислава Стоянова. Преди всичко в съдържанието, в смисъла, но както всички добре знаем, това в каква форма избираш да облечеш този смисъл е от изключително значение. Има моменти, в които това как казваш нещо може да се окаже много по-важно, даже от това какво точно казваш. И така със сигурност е не само с думите и с посланието, но и с самите нас като хора, като личности. Формата, дрехите, личният стил говорят безкрайно много за това кои сме ние. Модата е едно от най-разноликите изразни средства и когато попадне в ръцете на умел, талантлив артист, то наистина може да прави чудеса. Аз имам огромното щастие и късмет през последните 10 години за визията ми да се грижи точно такъв артист, нашия стилист Антония Йорданова. Имала съм хиляди поводи да й го казвам лично, но сега това признание е много сериозно основание да го направя и тук, да й благодаря за безупречния стил, за класата и за размаха с който твори. Благодаря, разбира се, изключително много и на Академията за мода, за това отличие, което задължава. За мен е изключително удоволствие да си говоря с Деси Стоянова, която днес бе отличена с награда BG модна икона в категория телевизия. Здравейте, поздравления още веднъж. Благодаря. Ще ми кажете ли, очаквате ли тази награда и какво означава тя за вас? Аз я приемам от една страна като признание, от друга страна наистина като отговорност. Тя задължава. Така че има ги и двете. А какво е модата за вас? Ние сме свикнали всеки ден да се будим с вас. И винаги сте влизате в различни ампула, виждаме ви в различни визии. Какво означава тя за вас? Това, което виждате на екран, наистина е изцяло плод на работата, на творческия подход и на размаха и таланта на нашия стилист Антония Йорданова, която имам късмета, щастието и удоволствието поради последните 10 години да облича и мен и Сашо. И това наистина е човек, на който съм се доверила не 100, а 200%. И въпреки, че по принцип не съм от хората, които лесно се доверяват. Така че по отношение на това, което всеки ден виждате на екран, категорично заслугата изцяло не е на яс много и благодаря. Иначе модата е изразно средство и всеки един от нас трябва да има куража и смелостта да я използва в максимална степен, за да изрази себе си. Благодаря ви много за този разговор. Желаем ви успех. Благодаря и аз. Казах вече пред медиите, отново ще повторя. Имаме нова категория от тази година и това е категория Lifestyle. В тази категория първият носител на приза на Академията за мода BG модна икона
2022 в категория лайфстайл е бизнес дамата Елена Караколева. Икона в категория Lifestyle тази година за Елена Караколева. Здравейте и поздравления! Ще ми кажете ли какво означава това признание за вас? Здравейте и благодаря за този разговор. За мен определено това е едно голямо признание. Надявам се, че определено съм, че съм заслужила такава номинация. Надявам се да оправдая очакването. Сега първо ще видим какви ще са резултатите от тези номинации. Определено естетиката присъства в живота ми винаги. Аз така имам страст към красивото, но също така си мисля, че трябва да сме красиви не само отвън, но и отвътре. И да правим добри дела, и с това всъщност това ще допринася и за нашия блясък. Когато човек има вътрешно излъчване, това определено добавя към стила и към класата. Много често се засичаме на различни събития и различни лайфстайл ивенти. Какви са вашите наблюдения за лайфстайл тук в България? Мисля, че в България има доста стил. Разбира се, има всякакви казуси, но напоследък по събитията виждам много добре облечени хора. Например, на наградите на Code Fashion TV бях особено впечатлена. Имаше толкова цветни, различни, нестандартни хора, които може само да радва. А просто извън всякакви рамки, стига човек да, така, както се казва, да е open mind, да не се ограничава. Има поле за изява за всеки, за всеки един стил, и бях наистина много впечатлена на наградите. Много се радвам да го чуя. Желавам ви един прекрасен ден и поздравления още веднъж за наградата днес. Благодаря много и от мен. Първо искам да благодаря на професор Лубомир Стойков и на Академията за мода за елегантния спектакъл, който видяхме. И сега да обявя носителя на приза на Академията за мода. БГ модна икона за 22-а година. Любовам се с една шел почал. Така, това е журналистът Георги Лубенов. Благодаря. Благодаря, меки и журналистите. Георги Лубенов днес бе отличен като БГ модна икона в категория телевизия. Здравейте и поздравления! Ще ми кажете ли, очаквахте ли тази награда и какво означава тя за вас? Продължавам да бъда респектиран с огромно недоверие, още когато професор Стойков ми се обади и каза: ти си отличен, колегите гласуваха за теб. Вика: бе, професор, да не е станала някоя грешка това, аз и ще бъда БГ модна икона. Но се окаже, че грешка няма, което, разбира се, прави вълнението ми, както виждате, двойно по-голямо. С удоволствие приемам. Всъщност признанието е, че тази награда не е само за мода, за облекло, за брандове, за обличане. Тя е нещо повече. Тя е за начин на общуване, тя е за комуникация, тя е за тези жестове, които са толкова необходими в телевизията, в медиите, и които очевидно са останали този път забелязани. Така че да, вълнението е голямо, с удоволствие приемам. Поздравление още веднъж от вас. Искам само да наблегнем и да покажем на нашите зрители детайла, който си носите с вас. Носител на приза на Академията за мода, БГ модна икона 2022 година, категория музика е певеца Михаела Филева. Нека заповяда Михаела Филева при нас. Първо искам... Това е цял живот, няма проблем. Искам наистина много да благодаря за тази оценка, както на Академията за мода, така и на професор Стойков. За мен наистина е чест. Израснал съм в малък град, в който ревюта като това, на което сега присъствахме, не бяха ежедневие. Хайде, така ще го кажа. Свикнали сме да ги гледаме по телевизията, свикнали сме да говорим за модата като нещо недостижимо, нещо, което не бива да си играеш с него. Обличи се семпло, обличи се така, че да изглеждаш прилично, не бъди твърде смел, не изразявай себе си, защото някой може да те види, защото някой може да те забележи и да изглеждаш смел, да изглеждаш различен, да беше нещо, което заслужаваше оценка, и то положителна такава, именно обратното. И много благодаря на Василен Милков, който е човек, с когото работим заедно вече повече от 10 години, за моят личен и професионален стил, който ме научи, че няма нищо страшно в това
да си най-високата в помещението. Здравейте, аз съм Михайла Филева, а вие гледате Cold Fashion. В един от най-актуалните цветове за тази пролет днес до мен е Михайла Филева. Здравей и поздравления, днес ти стана БГ модна икона 2022. Кажи ми, какво означава това за теб и модата като цяло? Здравейте, много благодаря. Според мен за всеки артист, който се качва на сцена, модата е някакси неразривна част от самия него, защото ние освен с музика изразяваме себе си чрез начина, по който се обличаме. Това е един от най-преките и най-визуалните начини всъщност да кажеш кой си. И аз много благодаря за тази оценка. Разбира се, това е оценка за мен, но и за труда на целият ми екип. Веселен Милков е човека, с когото работим заедно вече повече от 10 години. По личният ми стил, както и по стила, който подготвяме за всеки един сценичен перформанс. Много му благодаря, защото наистина той превърна от, как да кажа, едно момиче бунтарка с кецове и снепбек, превърна я в дама. Самата ти сменяш много различни визии благодарение на твоето призвание да си музикант и то толкова талантлив. А имаш ли някоя визия, която ти е по-любима, някой образ, който ти е по-любим? Това е много, между другото, труден въпрос за, не знам, отговора с времето и в годините много се е сменял. Винаги това, което е една идея по-смело, това, което те предизвиква, е нещо, което в края на деня е много любимо за теб, защото е, как да кажа, преодолял си себе си, да кажем. Една от, спомням си, големите така промени в личният ми стил беше момента, в който реших, че съм готова вече да се качвам на сцена, обута с високи токчета. До този момент винаги залагах на удобството, тъй като аз винаги много танцувам в сценичните си перформанси и винаги избирах комфортна обувка, с която да може хореографията да бъде изпълнена перфектно. И лека-плека с годините започнах да се осмелявам да слагам все по-високи, все по-високи, все по-високи обувки и да развивам в себе си всъщност умението да пазя баланс и не просто да ходя стройно, а да танцувам и да изпълнявам наистина всичките тези танцови номера, които подготвяме заедно с хореографите за концертите ми. А какво да очакваме от теб? Вече пролет, идва и лятото. Подготвяш ли нещо ново? Да, тръгвам на национално турне. Буквално след броени седмици. Започваме на 13 юни в Летния театър в Велико Търново, там е моят роден град. Втората дата от турнето е 14 юни в Летния театър в Русе, 15 юни летен театър в Варна и предстои да обявим датите за Южна България. Така че очакваме концертно лято, както и едно, как да го нарека, излизане от зоната ми на комфорт. Подготвям ролята на Есмералда в Парижката Света Богородица заедно с Старозагорска опера. Така че ще бъде наистина едно такова лято, изпълнено с, как да го нарека, предизвикателства, с много концерти, с много срещи с хората, които харесват музиката ми. Така че да, ще бъде хубаво лято. Желаем ти много успех. Благодаря ви много. Добър ден, дами и господа. За мен е много вълнуващо отново да бъда част от тази модна церемония. Носител на приза на Академията за мода BG модна икона 2022 в категория музика е певецът Мирослав Костадинов. Миро! Аплодисменти! Днес приз за BG модна икона в категория музика бе отричен. Миро, здравей и поздравления от екипа на Cold Fashion и мен. Разбира се, ще ми кажеш ли, очакваш ли тази награда и какво означава тя за теб? Това е. Благодаря за наградата. Благодаря на професор Стойко за това, че толкова години поддържа едно имагинерно за българите изкуство. Модата е изкуство, при това едно от най-добрите, защото това е единственото изкуство, което можем да сложим върху себе си. И така, благодарен съм за наградата. Тя означава много за мен, старая се много, но тази награда е по-скоро за дамата, с която работя през последните години. И която ме облича за всички фотосесии и за видеоклипове. Това е Антония Йорданова. Деси Стоянова също благодаря да не е, защото тя има късмета Антония Йорданова да бъде стилиста на предаването. Да. А какво можем да очакваме от теб? О, аз работя. Всъщност, бях тук до сега и съм закъснена с един час за студиото, където имам да довършвам една песен, която мисля, че ще бъде пусната до юни месец. Но разбира се, работя върху целия албум. Той се казва 46, ще излезе съвсем скоро и ще бъде голямата работа. Дръжте се! Нямаме търпение, че благодарим, че ни отдели от твоето работно време, така да се каже. Желаем успех на новата песен и на целия албум. Аз благодаря. Благодаря ви за времето. Довиждане! Да.